Пожарът е избухнал на вторият етаж и собственикът на апартамента се е самоевакуирал. Майка и двете й деца са загинали, опитвайки се да излязат от сградата. Телата им са били обгорени. Чуйте какво казват техни познати. Обгазили са се, слизайки от четвъртия етаж, както са били, както са спали, спяли по пижами, боси и са тръгнали по стълбите да се спасяват, но до такава степен е било обгазяването, че те са починали. По-голямата дъщеря беше домоуправител, по-малката беше касиер. По-малката беше едно слънце. Той е включил, по неговата версия, че той е включил зарядното и към зарядното е включил GSM и лаптоп. И включва в спалнята, а отива да спи в хола. Ситуацията е овладяна, текат огледи, дори има хора в апартаментите на блока, като техният живот не е застрашен. Причините за пожара все още не са ясни. Предполага се, че е било защото мъжът е оставил включено зарядно в контакта.